Blazen, Massage 130. Ja. Okay, schon gut, ja. Kein Problem. Was magst du alles? Alles. Magst du mal Schwanzblasen? Will mal Schwanz drinnen deinen Arsch? Има с момчетата по 4-5 момчетата. Има заедно. Ходим лятото на плажа с момчетата, вземем си бири, пиеме, пушиме, дискотеките. Последният ми клиент беше за 240 евро за 3 минути, само да му се изпикам в устата. Аз съм 100% че има и много по-зле момчета от мен. Сега мога да го кажа с ръка на сърцето, че аз не съм ходил за 20-30 евро. Балон. Само с балон. Има. Има Има салба. Има салва, але са окей.